Аз съм Дявол Бост и днес ще снимам клип на Clash Royale. Добре, ще правя атаки. Добре, нека го атакнем от тук пак. Стига! В подходящия момент, щом не стане 10 поне. Добре, сега ще проверя на 30. 100% съм сигурен и така и ще стане. И браво на мен! $778 купи много добре. Хора, бомб тауър най-после! Вати! Добре, сега да го сложа тук. Добре, натъкнем пак. Вати, якото! Айде да видим сега. Какво? Няма стане нещо. Не си скъпан ден. Добре, да сложа бомба тауър най-добре от тази страна. Добре, сега една звезда вече ми взе.
Сега ще видите един бък. Взимате ги двете, чакайте. Три, две, едно. Хайде де! Добре, сега насламе бомб тауъра, хора. Секунди, хора, моля ви, помощ. Добре, хора, имаме шанс да го победим, давайте. Давай по-бързо, по-бързо, не, 10. И хора, продължаваме видеоклипа. Този път имаме 45 секунди. И добре, победихме. Добре, 11 копи, което е много. Добре, винаги първо ми дава бомб тауър, не знам защо. Ти мислиш, че е така? Добре. Да го пускаме. Хайде си, хора. Днес е скъпан ден, наистина. Но няма да стане, защото ще му вземем и купички. Ще му вземем вече 3 звезди от първия път. Три, две, едно и сега. Добре, ако вземем тук. Добре. Не, най-лошия ми кошмар. Стига, хора, това наистина е лош кошмар. Трябва да ги вземем на 3 звезди. Защото това наистина е най-лошия кошмар по сега. Хайде, атакваме го тук вече. Да видим дали ще му вземем. И мисля, че ще му вземем и 3 звезди. Добре, взимаме му 3 звезди, хора. Само една загуба. И преминаваме към арена 3 най-после. Много искам да вземем ето това. Добре. Нищо много нямам, за съжаление. Но важното е, че сега съм в друга арена. Добре, 88, добре. Добре, нещо ефтино да намерим. Стига, нищо ли нямам ефтино. Добре, да се започваме с още атаки. Като гледам това е като на Clash of Clans. Не трябваше от тук, хора!
Не, това е слабичко, за съжаление. Много се радвам. И добре, ще му вземем вече 3 звезди. Напълно 3 звезди съм сигурен 100%. И добре, започваме с тези. Уха, с една атака ми ги спря. Което наистина е доста хубаво. Добре. Но това няма ми попречи. Кайната ви. Добре, сега се пуска моето любимо. Не. Уха, хайде. Ще го победим. Вече, хайде, от тук ги почваме на 3 звезди, хора. Добре, сега напускаме. Бейби Дракон. Не. Защо го пуснем? Добре, взимаме го на 3 звезди наистина вече. Вече го взимаме на 3 звезди. 3. Добре, взет си вече на 3 звезди, няма смисъл. Добър 226. Няма да се ползва то апгрейд, хора. Не си струва. Добре, видим на коя арена трябва да сме взема. Добре, арена 4100 копи, което мога да го направя след 1 час. Добре, хора, това беше. Надявам се да ви харесва. Ако е така, по един коментар, по един лайк и не забравяйте да се видите.